Здравейте и добре дошли в най-новият епизод на Impact с Стан и днес Ску. Ще е моят партньор в този подкаст. Хайт! Моят партньор. Да, Никола е... Къде е Никола? Той не е в България, май. Не. Някъде в чужбина. Да. Някъде в чужбина и затова решихме да се поговорим по-мъжки. Шегувам се, разбира се. Днес ще си говорим за една така по-вайрал тема, да се възползваме. Както казват Comedy Club-а, в момента има една цица и тя се нарича Ергена, откак всички бузаят, ама втората цица е Юлиан Бергов и Диана Димитрова и техният разрядил се скандал. В смисъл не цицата на Диана Димитрова? Не, брат, още ца ще ни утрепат, ако това имам предвид, нали? Не. Имам предвид преносно, нали то и Ергена няма цици, поне таки, от които могат да бузаят. няма и две минути. Добре, да, започваме. Добре, започваме. Никола със сигурност не трябва да гледа този подкаст. Не, ще го гледа. Той го е спрял някъде е тук. Да, той е такъв край. Не мога. Тия пак. Не мога повече, да. Добре, да, днес ще си говорим, защото има апдейт. Има апдейт, пък ние бяхме говорили по темата. Ми още отдавна, ама не знам. Когато назаря там в началото. Това какво е било? Декември? Ноември май. За първ път не, ние като беше. Записвахме, но да. От... Ние сме изтървали в момента 100%. Аха. Сигурно януари сме говорили. А, може. То да. вече се е такова. Но сега е прясно. Зависи кога ще го качим този епизод. Защото Изандър беше прясно януари и го качихме 3 месеца по-късно. Да. Ей, то ще го качим по-скоро. Аре. Да, той трябва да го качим. Как юли, бе, трябва да го качим следващата седмица. Да. Даже може би това. Ще видим. Да. Как сме с времето. Та, прокуратурата излезе със своето становище, поне на база на това, което видях, че не може да повдигне обвинения по това, което Диана иска да обвини Юлиан Бергов. Вече мога да го споменаваме на глас, защото до сега не се знаеше, не беше твърдо заявила, че е той. Ага. Нали сещаш? А, да, миналия път май беше... Да, миналия път беше слух, че е той и така нататък, сега вече е гласно. Ама то така го беше казала, нали, това е като има там един ютубър, който започва с С и завършва на Тан, да. Който да прави еди квоси. Еди квоси, да. Да. И глупавото беше, че доколкото знам, Юлиан не можеше да излезе с публична защита, защото тук като цял като тече май... Не можеш да го вържи, да, по принцип не е добре. Да. И свидетели също не могат публично да кажат някакви факти. Не, винаги съм мълчи то, заради това и сега покрай на Andrew Tate нещата също има много неизвестни и много неща не се споменават. Да. Но знаеше се, че Юлиан и интересното беше, че целият екип тогава мълчеше и той Диана също малко така беше казала, негативно беше подходила към своите колеги за това, че всички мълчат, нищо никой не каза, пък то реално, доколкото знам, те не трябва да казват така, иначе нищо докато тече дел. И другото, което е, че той сама тя не каза кой е. Да. Тогава, което беше малко, нали... Е, сега спряха да мълчат колегите. Да, спряха да мълчат и какво се случи? Всъщност всичките колеги, които аз видях, то май няма нито един от колегите на там откраднат живот, май беше, нали? То от това ли е? От там ли се е случило по време на снимките? Колкото разбрах, да. Еми 2017 година. Не знам, нямам идея. 2017 с облекалнята и доколкото разбрах, никой от колегите всъщност не се е застъпил до момента за Диана. И единственият свидетел, който уж е пряк, свидетел, който е бил в самото помещение, в което се е случило това сритането, всъщност заявява, че няма нищо такова. Имало е отблъскване от страна на Юлиан. Да, избутал е. Защото тя се е вкопчила в него с някакви извинения с рев, но в крайна сметка той е избутал, тя паднала на земята реално. Mm-hmm. Това го пише в постановлението на прокуратурата. Паднала е на земята, съборила е май някакъв щен с дрехи или все пак някакви костюми са паднали върху нея, да. Нещо такова. И след което Бергов е излезнал и гримьорката е помогнала на Диана да се изправи. И още тогава тя е казала, че той е изритал, което според гримьорката не още тогава тя казала, че не е видяла нищо такова и че това не е така. Mm-hmm. И в крайна сметка сега тя ще го съди за клевета него. Това като ми го каза преди да почнем снимки, бях такъв няколко секунди. Чакай сега. Тя не трябваше ли да го съди за физически турмоз, нали там посегателство? Да, тя пробва. И примерно ако не успее той да я съди за клевета,
И сега как така изведнъж не успяеш да го съди за клевета? И смисъл, а каква е клеветата, знаеш ли? В смисъл, ами той... клейма какъв е това твърдението? Ами, сега ще прочета поста на Юлиан. Между другото, много силен пост. Чао ли си го? Не. Нищо не съм... Всичко, което знам, знам от... чух от тебе. Да, ами сега ще го прочета поста. Много готин пост. Отговори. Само да видя дали ще го намеря. И той всъщност май не е поствал нищо. И поствал ли е нещо преди това относно случая? Сега за пръв път проговаря. Не. Нищо не беше поствал. А, да, аз ще проща поста. Значи, смятам, че когато човек е невинен, е изключително унизително да започне да се оправдава. Единственото, което се прави в такива случаи, е да се въоръжиш с търпение, да изчакаш или направиш всичко възможно, истината да излезе наяве, което винаги се случва по един или друг начин, пише Вергов. Както предполагам, всеки родител на мое място би направил, предпочетох да спестя на детето и семейството си последиците от каквото и да е било мое появяване в медиите по този повод, независимо как се отрази това върху мен и какво ми костваше. Така, актьорът продължава с думите, че е искал да мине така предварителната проверка, дрън-дрън-дрън, така. Затова и чаках прокуратурата да излезе с заключение, както е редно да се направи. Това стана и всички знаем резултата. Така, обаче не спира до тук. Единственият конфликт, който съм имал с нея, е било чисто словесен. Това се случи пред част от екипа на сериала. Поводът беше... забелязани от мен в телефона на дъщеря ми текстови и гласови съобщения от Диана Димитрова, чието съдържание не пожелавам на никой родител да види и чуе в телефона на 15 годишното си дете. Повярвайте ми, не искате да знаете какво видях там. Въпреки това държа да заявя съвсем ясно, че аз никога не съм удрял Диана Димитрова, нито е имало каквато и да е било форма на физическо насилие от моя страна. Така. Категорично заявява актьорът, като добавя, че всеки, който твърди обратното, е чисто и просто лъжец. Така и накрая завършваше, така Юлиан Вергов продължава с думите, че иска да обърне внимание нещо много по-голямо и важно, нещо много по-сериозно. Така, борбата срещу наследието на жени, кауза, която аз безрезервно вярвам и подкрепям. Това пак пише в поста. Така, доверието към всяка следваща истинска жертва на каквото и да е било насилие ще бъде подкопано и съмнението, че това може би не е истина, винаги ще остане. Това е абсолютно недопустима ситуация, с която трябва да се справим максимално бързо, за да не се получи ефектът на снежната топка. Не трябва да допускаме от една лъжа да пострадат хиляди реални жертви, защото никой вече може би няма да им повярва. Да, това е така. Това е много важно. В смисъл, много важен момент е. Да не стане като приказката за лъжливото овчарче. Да, и да не, първо да не се появи и тук тенденцията да се повдигат фалшиви дела към известни хора, с цел, нали, да бъдат изнудвани или отмъщени или каквото иде. Първо това, и второ, за да може, когато наистина има такива случаи, да не е първата мисъл на обществото, да не е, нали, това е поредната така, която лъже, защото вече веднъж се е случвало, като, нали, това го казвам като по принцип, а не че да. В случая на 100% е така и че на 100% приемам това, което чета за истина и така нататък, защото се научих в последните години да се съмнявам във всичко, което стига до мен като новини. Да, то още аз не мога да кажа на 100% с 100% сигурност, че това наистина не се е случило. Да, и той не виняваме никого, просто апдейт към нещо, което и преди сме говорили по него. Сега това, че прокуратурата е излязла с някакво становище, поне за мен, нали, пак не означава нищо. И то, това е проблема. Защото то може наистина Юлиан да няма абсолютно никаква вина и нищо да не е направил. Обаче, когато вече веднъж е повдигнато това обвинение и се е дигнал толкова много шум, на него си му седи петно на името до някаква степен. Ами... И винаги има хората, винаги имат някакво зрънце съмнение. Да, дали пък реално не е станало това нещо. Особено предвид и държавата, в която живеем, защото знаем, че тук всъщност са неограничените възможности и че можеш да се разминеш с всякакви неща, включително и много по-сериозни последствия за жертви и така нататък, и пак можеш да се разминеш.
И живейки в такава държава, хората имат много ниско доверие към прокуратура, нали, знаем и кой е началото и така нататък, към институциите като цяло и съответно, съмнявайки се много в тия институции, се съмняваш дали този човек не е по някакъв друг начин излязъл невинен и така нататък. Т.е. човек дори сега да е невинен, какво това? Пак, да. Пак си остава това петно. Пак ще има, хората ще имат едно на ум. А пък и се остават и щетите за неговото семейство, както Захари, сега намерих един пост. Захари Бахаров. Това беше плешивия или наркомана? Евата, един я го фанаха 16 пъти с наркотиция, кара и някакви такива работи. Чакай, кой бе? Кой е Захари? Е, те са двама братя. Един е Захари, другия е Явор. Кой е обаче, сега ги бъркам. Бахаров. Бахарови са и двамата, защото са братя. Чакай, с голата глава. С голата глава, окей, това е добре. Където... Аз просто бъркам все кой е. Да, играеше в пак филм, който не съм гледал български, под прикритие, ако да, не се лъжа. Да, супер. Сериал. Сериал. Да, и той казва следното. Юлия казал всичко необходимо, а аз се чудя, ще се намери ли нещо цензурирано. А, май някакво НПО май беше казал. Както и да е. Да поднесе едно от цвете на майка му. Жена, която от половин година живее с цялата тая помия, ага, която се изсипа върху момчето й. Позицията на актьора Юлиан Вергов по случая с обвинението срещу него страна актриса Диана Димитрова. Така. И той там, в смисъл, няма продължение. Там реално копира това, което написал Юлиан. Като пост. Да, това също е важно. Какви ще ти нанасяш на дъщерята на Юлиан, на майка му, на семейството му като цяло. Mm-hmm. Това е още от ученическата възраст. Предполагам се забелязал как момичетата винаги се стараят като нещо искат да си връщат, винаги да ти уронят авторитета по някакъв начин. Те реално няма друг начин по който го направят. Естествено, да, физически едва ли се стане. Те ти провалят един вид имиджа пред другите хора, почват я къде е истина, къде е окрасена истина, да, смесват някакви... се лъжа с еди кво си, да. Докато ние момчетата, пата кюта, ние ще сбием, после сме си най-големи приятели. И... Той не мога да намеря целият пост на Юлиан, но той го беше завършил по някакъв много готин начин, а именно, че... Е, перефразирай го, да. Ами, че думите са насилие, фалшивите обвинения са насилие... А, че чупат... А, не, това беше не, но че чупали кости думите. Не, това бяха на някой друг. А чакай да видиш го намеря. Еми да, всъщност. Едва ли семейството му се е чувствало прекрасно, докато не го обвиняват, че и вероятно, те колкото и да вярват в него и така нататък, и при тях 100% има да вярват, другите... 5%, които са такива... Като не са присъствали там. Да, дали пък... Може би има някакво съмнение, не знам. И така нататък. Не знам, те се го познават, но... Да, вероятно, но все пак една много малка частица от тях може да го е допускала, може да... А пък дори да не е така, то цялото преживяване със сигурност не е позитивно. То почти година, човек. Да. Доста време. Доста време. То винаги отнема много време. И аз още тогава, като го гледах, аз тогава ви казах, че много ми изглежда на грим цялата работа. Аз не казвам, че няма сини. Имаше, очевидно, тук на ръката имаше наистина доста силно, но и по показанията на гримьорката, доколкото разбрах, той я е хванал и я е избутал. И ако при самото хващане, доста вероятно да е станала някаква синка. Не, и припадането, не, да. Смисъл... Аз познавам жени, които доста лесно се насиняват. И също така в показанията на Диана, тя казва, че е намазана с репарил, май беше да няма отток. И всъщност оттока е нещо, което ти затваря окото. Да. На снимките, които тя беше качила, тя казва, че е намазана с репарил, а пък окото и беше е така, едно много синьо имаше около него. То беше по-скоро, защото той може да беше сега синьо ли, грим ли, да. Грим, да, и беше така затворено окото. А по принцип оттока е нещо, което затваря окото. Mm-hmm. Нямаше отток и затова казах, още тогава казах, че това не е затворено око от отток. А по-скоро е гримирано око, което направо е така, затворено. И що ме намазана с репарил, то няма да има отток. Е, не е вярно това. Кое? Еми... Смисъл, това че, е казала, ако тя... те бушонират и те слоят след това репарил, да, няма да не имаш, се надуеш. Но в случая нямаше и също така тя беше написала някъде в показанията си, беше в самия файл, който четох видях, че тя е казала, че няма отток, но се е сбърчкала кожата там. Тоест нямало отток. Mm-hmm. Да, а пък окото беше затворено.
Да. Така, че... Тоест, че малко го е преувеличило, мислиш? Ми, да, точно така си мисля. Още тогава си го мислих и още го мисля, че леко е преувеличило, защото съм виждал много подути очи, които са затворени. И то бая трябва да се бушониран, че се затвори око, защото ме са бушонирали. Аз даже не, тук... Да, за да се затвори хубаво, трябва да, да сте... Аз имам тук един белек, който е от юмрук с пръстен. В смисъл, момчето имаше пръстен на ръката и ми цепна веждата, ме сериозно ме цепна. И дори тогава нямах такъв оток, че ме се затвори напълно окото. Малко беше така клюмнал тук клепача долу. Да, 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 леко да. Като се надуе. И беше жълто. Mm-hmm. Беше син. Какво жълто такова? То зависи на кой момент от като се е ударили е направила снимките, защото е сега примерно Никола преди там месец-два, колко беше, да, то, дето го бяха е. Ударили там джу-джитсу докато да. На някаква тренировка. Примерно първия ден беше умерено зле, втория ден беше малко по-зле, третия ден беше все едно са го смачкали, на петия ден му нямаше нищо. Така че сега кога я направила тази снимка, това ли е най-лошото? Сега предполагам, за да качваш снимка или да го да, снимаш, това е най-лошо. Да, не знам, не знам, не знам. Но още тогава беше много съмнително, че намерих това, което е написал. И той е написал, след като четох това там, че не трябва да става да, да, не там да. За жертвите, два или иначе всички са така. Mm-hmm. А пък и това е добра позиция на мъж, който наистина би искал да стигне до истината, защото ти си, да речем, ти си жертва на фалшиво обвинение и въпреки това пак се застъпваш за жените, които и са казваш, жертва. И казваш, това не трябва да се случва, защото нали, в един момент, когато е истина, това ще е бекфайер на лошо и така нататък. Което е факт. Така, и сега искам да кажа нещо много важно. Психическият тормоз е насилие, това, което ние споменахме в предният епизод. Набеждаването на невинен човек е насилие. Лъжливите новини са насилие. Злонамереното уронване на авторитета на когото и да е било. Тоест не само към известните, защото сигурно това, се, това искал да, да се да избяга от него, затова го сложил в скоби. Е насилие. Клеветата е насилие. Внушенията без споменаване на име са насилие. Всяка заплаха над детето ти е насилие. Така, задължително е да сме непримирими към насилието и то във всичките му форми и трябва да се борим срещу него всеки ден. Точка и пак всеки ден е написал. Да. Та много добра позиция и още тогава казахме, че наистина една така клевета може, имаше, има самобили се мъже, за, даже по случай на Андрю Тейт може да направим паралела, доколкото разбрах, тази жена, която го обвинява, има 4 други случая на обвинени, пак от нея мъже, в изнасилване, в не знам си какво. И единия се самоубил. Да, а другия, мисля, че осъден, по спомен ще кажа, 24 години затвор, ако не се лъжа. Да. Тоест тогава той са го намерили за виновен? Ами явно, ама то доста тогава явно се го намерили за виновен, но има и доста случаи, в които примерно години след това се разбира, че човек е невинен. Mm-hmm. То как да го кажеш? И той, Джордан Питърсън, говореше за това как реално, когато човек съжалява на следващия ден, пак се бори за това, че не е дал консент, ако съжаляваш на следващия ден. Аха. Да, че не си дал разрешение. Каква е логиката в това? Не знам. В смисъл, жена казва, съжалявах, нали? Не съм искал да го направя. Съжалявам за случилото се и имаш регрет и се говори, че не е било с консент. Да. Еми... Да. Така че... Това не ми се струва много правилно. А пък е стана, брат, една и съща жена да има 4 такива случая. Много да. Писал, след цена такива мъжа ли попадаш? Други мъжа не останаха ли? Само насилвачи? Смисъл малко е много е шейди, да, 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 да. Да. А пък и същата... Почти веднага след обвинението с часовници Rolex се снима такава ухилена. В смисъл травми, брат. Са така травма, повечето жени предполагам цял живот не я преодоляват. Mm-hmm. А в случая тя има 4 такива травми. Да. Тя вече си е с стаж. Професионално, да. Да. Затова съм по-склонен да вярвам, че в, специално за това момиче, а другото не знам кое, но специално това момиче може би е подала фалшиви обвинения или това се украсила? Всъщност, Юлиан, това за което говори е точно това, пък, което се случва сега нали, там при Андрю и с тези, които го обвиняват. Те може, може цялото това нещо да е вярно и те да са и да е така и да са потърпевши, само че ти като имаш преди това 4. Две дела, всъщност 4 дела, които се оказва, че ти лъжеш,
Абе, между другото, как така става? Тя казва, че се е изнасилили, доказва се, че не са я изнасилили и не я съдят нея после. Да, това е, това е интересен казус. Това не трябва ли да те разцепат? Не. Защо? Ами той, доста мъже се оплакват именно от това нещо. Специално в щата съм чел доста коментари, защото даже за тази едната май едина се самоубил, но доказано, че не е. Тоест, доказали са, че е фалшиво обвинение за това, което се самоубил, отколкото разбрах. Другия се лежи в затвора. Третия случай, другите не ги знам, но май са доказали, че са фейк такива обвинения. Mm-hmm. За другите случаи, да. Да. И нищо, доста коментари срещнах от мъже, специално сега покрай случая на Andrew Tate, за това, че трябва да стане подсъдимо, ако даваш такива фалшиви обвинения за мъже и да имаш jail time даже. Тоест... Ама... Да, това се замислих и аз сещам се за какво се замисля, че това може да стресне още повече жертвите ли? Първо. И второ, не съм сигурен как се завежда самото дело. Смисъл, дали жената отива и казва, той ме изнасили, и те доказват, че не е изнасилена по някакъв начин, не знам къв. Е, как и... да имат са експертизи? Добре, да, да, окей, окей. Аз просто казвам, че не съм толкова запознат. И след това не я съдят, което за мен е странно. Или тя изявява някаква претенция от сорта на аз всъщност не съм много сигурна, бях ли съгласна, и те казват, нали, извинявай, ама смисъл прекаляваш, така че човекът е невинен, обаче не я съдят. Защото в този втория случай, не знам дали въобще се разбра какво искам да кажа. В смисъл, че в първия случай заявяваш, че си изнасилен. Ага, втория си така. А във втория си. Съжаляваш така. Втория си, да, втория си опитваш да избягаш от отговорността и те казват, не може, нали, не става, но не я съдят. Е, да, втория случай не мисля, че. Защото втория не е точно изнасилване, втория е такова. В смисъл, тя се опитва да каже, че е изнасилена. Да, не, бе, чудя се, защо не ги съдят. Защото по принцип, нали, по пътя на логиката, ако ти ме обвиниш, че съм ти направил нещо и аз не съм ти го направил, аз би трябвало да мога някакви след това... Някакви ще ти баятра. Еми, да, бе, човек. Особено като става дума за, на public figures, въпреки че... Той за... Публични личности. Въпреки че, всъщност, дори за нормални си хора би следвало да си въжи това. Ти накърняваш името на този човек, нали? То даже ако не беше публична личност Юлиан и нямаше толкова още хора по-зле. За него, сигурно още по-зле ще е забравя. Така че то даже в случая, по-голямо може би, добре, може би му помогнал, защото има и положителен публичен имидж при него. Който спорта да му помогна доста, защото ако беше, брат, представя за мен, майко, за сети, представя за мен. Добри, не дай лоши идеи. Да, но... Защото и тук хората почнаха да поудяват както на Запад това, което виждаме, както винаги идва насам. Е, да, да, то се учат. Ама в България не е толкова лесно. Аз си говорих с наш клиент-адвокат и каза, че по принцип е доста трудно, защото явно тук в България все още сме на принципа невинен до доказа на противното, но може би пак зависи кой е човека. Зависи кой е, да. Но по принцип е невинен до доказа на противното. И трябва да се направят експертизи. И той каза, че дори да сте правили секс примерно предната вечер, пак може да излезеш невинен, ако няма наистина доказателство за това, че е имал насилствен акт. Примерно да речеме сидини, удари, там, примерно нещо, душене, всякакви такива неща. А също така, когато е не желателен акта, доста често има и разкъсвания там долу и всякакви такива неща. Да. Нали, неприятни неща. И трябва да се направи експертиза, за да се докаже, че наистина е било изнасилване. Не просто правихте секс, защото ако сте правили секс и тя каже, изнасилихме на следващия ден и само ако това се взема по внимание, че има някакви, примерно, твои отпечатъци или да знам и някакви твои секрети върху нея, ако само това взема по внимание, край, и то край, всеки може да бъде обвинен в изнасилване. Ама да, обаче той сега явно всеки може да бъде, защото щом може да каже... Ами, да бе, ама що може да кажеш, той ме изнасили или той ме удари и после да не те съдят? Е, да. Какво правим? Да, и сега гледай, това приключва в прокуратурата, излиза с становище и тя казва, сега ще го съдя за клевета. Е, не е нормално. Е, това е малко странно, да. И то по-скоро, наистина, и аз си мисля, че той трябва да съди не за клевета, защото е страшно и то, много... И то много човек, в смисъл... Живот ли сте? Една година го убиха там по някакви вестници и всякакви глупости, на всяка ти пише името, свързано с това. Сега човека, брат, той заедно с още няколко много добри актьори правиха театрални постановки, уникални, да, филми супер много, супер много човек. Супер добър актьор и в един момент му свързват името повече с някаква е такава глупост.
ако приемеме, че е невинен, защото гледай какво става, едно обвинение, след това всички съмнят, но свързват името с тая глупост, вместо с хубава кариера, която си изградил. Е това окей ли? И сега тя ще го съди за клевета. Да, и още повече това, което ми направи впечатление, което наклонява за мен вездите, че по-скоро Юлиан е невинен, е как реагираха неговите колеги, особено колегите му от Откраднат живот и особено на Наум Шопов нето. Защото, честно казвам, значи той си има си жена и очевидно от много добра връзка. Мислята ме, че кой? Наум Шопов и жена му. Да. Че имат много така готина връзка. Те се снимат постоянно в YouTube. Да. Мисля, че е много семейно настроен Наум. В смисъл, че не изглед... на мене впечатленията ми за Наум е, че е по-скоро по-ляво ориентиран. Да, поне по това, което съм виждал, не знам, не го познавам като човек, но да. И че е такъв по-насочен семейен тип. Тоест, той не би застанал зад насилник. Не би застанал зад някой, към който има обвинение, че е насилник, освен ако не е абсолютно сигурен, защото Наум пази имидж със сигурност и пази един такъв имидж, който е, нали, свързан с семейство, защото канала им е насочен към това и така нататък. Така че... Той ми си има и дъщеричка малко. Да, на мен ми направи впечатление това, че е застанал всъщност зад Юлиан. И това, което беше написал, е малко неща са по-жалки от насилието, което пак е така силна дума, жалко и насилие. Малко неща са по-жалки от насилието над жени, в което между другото и ние сме съгласни. Абсолютно, да. Да се преструваш, че си жертва на такова за пиар е едно от тях. Зад теб съм Юлиан. И това е пуснато преди 5 дни. И също така имаше и още един пост, пак от много такива колеги, които твърдят, че са си мълчали и ме било трудно да си мълча, докато тече делото, а пък и още повече тъпото беше, че и той също Вергов самия го казва, че защо да се защитавам при положение, че тя не е казала имена. И реално тя ако не казва имена, аз коча да се защитавам, е малко такова гуза, ме горен бяга. Да, странно. Да, а пък Диана пък го извъртя по другия начин, нали, един невинен човек ще излезе, ще защити на нас, пък то невиден човек, защо да се защити? От кое да се защити? Той би трябвало да е невиден, докато не се докаже, че е виновен. Да. По принцип. И още и имаше и една друга жена, която беше показала грим, как тя беше направена зверски, наистина изгледаше, аз на нея бих повярвал, че... Да, в смисъл... Наистина и тя искаше да покаже, че и с грим може да поукрасиш малко нещата. Не казваме, че Диана го е направила. Че така става. Да бе, не вземаме страна. Да. Просто до някаква степен се позоваваме на това, което излезе от прокуратурата. И на база на снимките, които пак, си видял също, да. И пак с 100 дисклеймера до тук, сега просто защото не искам отдолу да видя коментар от някой тегъв малумник, как ние се кефиме, че Юлиан е спечелил. Аз бих се кефил, че е невинен наистина, с това ме кефи, а не че е спечелил делото, смисъл. Да, смисъл, ако си бил жена, според мен заслужаваш да те сцепат, в смисъл в килия и там ще, да се погрежат за тебе допълнително. Аз не го намирам за окей, да. Това нещо. Но в случая просто гледаме обективно, от смисъл излизат някакви резултати, пак 100 дисклеймера с идеята да не видя отдолу коментар от някой тегъв малумник, който обяснява как сме женомразци. Някакви мъжки движения, алфи-малфи и такива, просто ми писна, ги гледам такива. Да. Тежко тъпи хора, които коментират. Не сме част от никакви мъжки движения за борба на правата на мъжете и всякакви неща. И без това, това ще е най-обитото НПО в България, защото никой няма да го подкрепи, никой няма да даде пари. В момента съвсем други са така трендовете в обществото. НПО-та са съвсем други, да. Защитават съвсем други каузи. Но зад мъжете НПО-та не виждам, особено пък да са добре спонсорирани. Има една група, Facebook група, много силна. Ето аз се забравих името даже. Става въпрос за бащи, които искат споделено родителство. Mm-hmm. И там разказват някакви зверски неща. Тегави истории. Между другото, да, аз трябва да вляза в тази група, просто за като заскалтвам някакви неща, за да следа как върват. Човек, някакви зверски истории. Съм сигурен, че повечето от вас тук, които гледат този клип, не са чували за тази група. А пък интересното е да ви кажа, понеже как върви цялата тема.
И какво представлява цялото нещо и що е интересно за нас? За нас не е интересно, защото някаква жена, нали, каза, че я биха, ама не я биха. Да, не злобеем, не е това идеята. Идеята е, че времената се промениха по такъв начин, че жените могат да упражняват някакъв психически натиск, нали, тормоз върху мъжете посредством законите, които цялото общество трябва да спазва, и институциите. И идеята е, че като общество сме изградени така, че я предпазваме жените, но оставяме мъжете на заден план. И може да се случат моменти, и се случват моменти, в които има несправедливо обвинени мъже и се получава точно, нали, то тормоз, за който говорим. И трябва да се повдига това като тема. Това ние заради това тръгваме да правим това видео. И от тук следващото, нали, към което исках да продължа, е всъщност, че в... Забрах си мисълта. Не съм спал, брат, спал съм много малко за последните 3 дена. Няма проблем. Избяга тотално. Не, да, мисълта ми беше това, че един път имаме този проблем и че няма толкова организации, които да говорят за това нещо, особено в България. И ние говорейки за тия проблеми, с нас пък се свързват някакви хора от никъде. Да. И е много интересно, защото ако не си говориш за тия неща, нали, няма го канала и така нататък, няма да чуеш тези истории. Пък ние сега ги чуваме, защото достигат до повече хора и съответно пък някакви хора се свързват с нас от оттам и ти научаваш, че всъщност има много повече, отколкото си представяш такива случаи. Да, пострадали мъже от фалшиви обвинения, защото, разводи, нали, взимат се децата. И ти като го казваш, човек, в минали епизоди, като си споменава за тия неща, и аз те слушам отстрани и свикам, абе, има пострадали мъже, ама чак пък то, дори аз, дето прекарвам едно време заедно, на едно мнение сме за това. Прекарал си един развод. Да, и така нататък. И дори минайки всичко това, пак си викам, абе, не е чак толкова зле. Колко да са тези случаи, нали, дали си се заслужава добре? Заслужава си, човек. Просто минавайки време, нали, утвърждавайки се в тези теми, този подкаст в тези теми до някаква степен, нали, хора почват да свързват и почваш да виждаш колко такива истории има. И включително преди 2 дена си говорих с човек, много по-възрастен от нас, към който са повдигнати пак такива дела, не за физически тормоз, но цялото нещо е, да, свързано с дете, с изнудване пак и така нататък, само че вече е международно, делата са тук и в една друга държава, много, нали, с тегави закони, където е много скъпо, да, и така държава, нататък. Е, да. Там, между другото, един мейл с адвоката, защото ти трябва имаш адвокати там, имаш и адвокати тук. Там един мейл с адвоката ти струва 500, няма казвам, 500 евро да кажем, 500 евро. Да. Да. 500 евро, един мейл. Той каза, вика, за някакви елементарни неща се мятат 10 мейла. Един мейл това, с адвоката? 10 мейла не са ти цялото дело. 10 мейла с адвоката не са ти цялото дело. И ти плащаш адвокатите и на жената, която те съди. Що? Ми не знам, при него така са извъртяни нещата, той плаща и на нейните адвокати. Со, преди се докаже, да. Какво си той преди плаща? Каквото идея. Вау. Да. Да. Така че такива случаи има страшно много и е важно да се говори за тях, просто защото това се превръща и ще стане тенденция 100%. Това, че не ги чувате, не значи, че ги няма. Да, и заговорихме за другия проблем на мъжете, освен фалшивото обвинение в насилие, бащинството. Тези мъже, реално там, те бяха и на протест за споделеното родителство и отдолу в коментарите жените ги убиха. Защото те вместо се радват, че мъжете са такива, искаме да си гледаме децата, те ги оттрепаха, човек. Те отдолу пишаха, да, искате да споделено родителство само и само да може да манипулирате жените си още по-добре, да имате сигурно контрол върху тях. Сигурно има такива случаи, окей. Да, бе, сигурно има такива, ама поред тази причина да не говорим, сигурно има и обратните, нали? Да, то е обратното, го има, но почти 90%, да не кажа, сигурно повече случаите, това дете отива при майките, така иначе. И се появява някакъв мъж, който иска да има баланс, защото това е споделеното родителство. Той иска баланс. Да, това е много важен момент. Да, той иска споделено родителство, а не пълно родителство. Да. И дори това пак го намират за нещо лошо. И е интересно как в един момент такива те мъжете не си искат децата, не си ги гледат, а в другия момент те се борят за споделено родителство и пак са лошите. Да. И кажи ми, кое е правилното? Няма такова. И все едно в момента отиваме в едно общество, в което мъжът е лош и виновен по презумпция. Да. В смисъл, това е. И има и такива хаштагове Trust All Women,
в щатите, тук все още не са появили. Мито се опита да го стартира Диана и още някои, и после появиха и много други жени, които започнаха да говорят, че и те били насилвани, което няма лошо, ако наистина е така. И интересното съвпадение, защото той наум тук е написал PR. И интересното съвпадение е, че откакто Диана направи тези обвинения към Юлиан, вече има две самостоятелни изложби, такива, каквито преди това нямаше. От точно откакто се случи това. Доколкото помня, ноември се беше разразило по-така шумно това нещо, октомври, ако не се лъжи, беше първата изложба и сега на 8 март беше втората изложба. Съвпадение, не казвам, че е така, нарочно. Да. Направено. Дано да не е, защото ако е, това е... Не знам, в смисъл... Толкова много да не вярваш в себе си, а си толкова тежко некадърен и толкова е изгнил отвътре, че да се наложи да направиш нещо такова, за да си проведеш грозните драсканици и за да предизвикаш някакъв интерес върху себе си. Ако е така, не казвам, че го е направила и не обиждам. Ако е така, това само тя си знае, това е... Да. Смисъл, нищо много. И то не само от наум излезе това с пиара. Доста от колегите и други хора, които не са били част от този проект, този сериал Открадан живот, споделят, че според тях това е по-скоро с цел пиар, защото смисъл, Юлиан е един от най-обичайните известни актьори в България. А пък сега за нея не знаех, че съществува преди цялото това нещо. Аз не съм гледал Открадан живот. Ми, давай, смисъл, аз не ги знам също всички актьори. Не, аз знаех. Мисля. Юлиан е ясен. Смисъл. Да, той е доста популярен. Така че, ако е било с цел пиар, със сигурност се е постигнала целта, защото сега доста се коментира. Включително ние коментираме. Да. Обаче, да, знам. Хората много в тия среди много вярват в тая максима, че няма лоша реклама. Аз съм на обратното мнение. Той имаше един наш колега, който смяташе, че няма лоша реклама. Ричката. Величков. И той ли смяташе, че няма лоша реклама? Е, да бе, нали Любо Жечев, където направи клип за него и няма лоша реклама. Няма лоша реклама. Той така беше казал, да. Така ли? Да, и то остана меме после, няма лоша реклама. Да. Да, еми. Така че има лоша реклама. И аз така си мисля. Смисъл, да ставаш популярен на цената на всичко е малко опасно, ама всеки си преценя. Само че, това много ме дразни, бе, трябва да я съди обратно човек. Той ли? Mm-hmm. Ами ако е сигурен в своята невинност... Аз сега това ще я кажа, че ако не я съди обратно, тогава ще ми дигне някакъв флаг, да, ще съм малко притеснен. Абе, брат, честно казано, аз пък не бих, не би ми се занимавал. Аз съм супер мързелив, първо, човек, супер мързелив. Второ, не съм отмъстителен до толкова, защото човек това да ходиш по дела, защото ти знаеш какъв е булшит това. Ми, не знам, аз бих те преследвал до гроб. Да, така че, въпреки, че съм, нали, невиновен, аз не бих не бих сметал, че това ме доказва като виновен, само това, че не ми се занимава с тези глупости. Не, бе, то със сигурност не те доказва, да. Просто... Малко по-съспиша се. Изглежда, че да, не искаш да разритваш войната, да, защото така се успокоили. Да, малко до някаква степен. Но аз по-скоро не бих. Още повече имаше така един по-популярен, по-още го има, ютубър, застаряващ, който, нали, много хейтваше мен, Никола, и то пас аз появи нов чичак, който ни хейтва, не ти го показах сега. Да. И обаче той беше доста по-агресивен в своите изказвания, че трови младите, давали сме им зоб, не знам си какво и всякакви глупости, и което си е, нали, сериозна клевета. И беше направил така немалко видеа за нас. Тогава им беше се тая. Никола се свърза тогава с адвокат и попита какво може да се направи по въпрос, защото този човек е открито лъжи и клевети. И адвоката всъщност ни каза, че да, има какво да се направи, сподели ни какво трябва да се направи, но като сметнеш цялата тази занимавка и като знаеш, че всяко чудо за 3 дни, ето вече това не се коментира, какви сме били ние, не знам си какво,
Той вече... То просто изпява песента и захапва следващия, защото това са такива кръжи, където живеят на... Да, те хора така и не схванаха пичовете, минаха много години вече, бе. Той един същи номер вече почва да спира да работи, да се захапеш с някой, да говориш небивалици за него, за да добиеш някаква слава. Не се ли поизтри вече? Не, още се продължава. А пък и тогава и реалните хора, с които работим, се застъпиха зад нас, влезнаха в канала, му писаха коментари, нашите фенове писаха коментари също, хора, които след от години наред писаха коментари. И той просто видя, че се захапал с грешните хора и ние видяхме, че той няма силата да промени този обществен отзвук, колкото си мислеше тогава Никола. И той даже тогава си блокира коментари, защото не те го насраха. И в крайна сметка спря да говори за нас. Mm-hmm. Мисълта ми е следната, че е трудно да се занимаваш по правен път, да си търсиш да, ти правата че е в България. Да. И то пък и това го има от другата страна, че жертвите пък на домашно насилие, както и Диана казва, трудно могат да търсят правата, най-малкото защото в България хората защитавали насилника, пък гледали негативно на жертвата, което според мен е пълен булшит, пълен ташак. Аз не познавам нито един мъж, който да стане пряк свидетел на насилие от страна мъж към жена и да не се намеси и нещо повече, после да излъже, че не се е случило това нещо. Да. Няма такъв случай. Звучи много нетипично. Да, как така? В България типично сме заставали на страната на... Аз си мисля, че ако така ще си повтаряме, че е много трудно да съдиш то, където те клевети, никога няма да стане. Да. Никога няма да се спре с тези неща първо или да се понамалят. Това е едно. И второ, по същия начин важи и за много е трудно най-вероятно да осъдиш, ако си жена, да осъдиш мъж за сексуално посегателство, особено ако се е случило малко по-отдавна, така че... Ако се е случило по-отдавна, няма шанс да го осъдиш. Как да. Поне в България, за да. Чужбина може, очевидно. И дори, айде добре да вземе случай, в който е не отдавна, е наскоро, ако си повтарят пак, че... Ще е много трудно, защото пак няма. Едва ли е много лесно? Не. Ако е насилен, аз си говорих доста с нашия клиент, защото така се. Не защото имам нужда, защото някой сега ще каже това, ставам притесняващ, не се притеснявам. Просто ми беше много интересно как е в България законодателството. И той е доста успешен адвокат тук в България. И си говорихме надълго и на широко на нашата среща в Царево, mm-hmm. на ретрита. И той ми каза, че наистина, ако се докаже, че има насилване, да, жална ти майка. Но просто да се докаже, че наистина е насилен. Е трудно ли? Ами, той каза, че лесно е доказуемо, ако наистина се е случил. Mm-hmm. Трудно доказуемо, ако не се е случил. Да. В смисъл, ако нямаш... И аз му казах, добре, ако съм, да кажем, любител на малко по-грубия секс. Като Сър Стенли Ройс. Примерно, да. Тогава, защото, нали, ако има сини, да речем, по дупето, нали, седини са по дупето, по краката, ако хваната по-рязко, по-силно, нали, появяват се. И той ми каза, че пак не е същото. Каза, че си има доста ясни отличителни белези, когато става въпрос за насилствен сексуален акт. Mm-hmm. И не може толкова... Не знам, наистина, да не знам. Но мисълта ми е, че хората не трябва да се спират заради това, че да, трудно... като е за клевета. Сега в случая с... При нас нямаше смисъл. Чичката нямаше смисъл, да. Смисъл, че... Глед са, има смисъл, когато да спреш, знаеш, че да. Това ще подейства върху този човек. Обаче, когато имаш други лостове, които му подействаш, няма смисъл. Ами да, в нашия случай нямаше смисъл, защото имаме редица доволни клиенти от нашата менторска програма. Те като видяха клипа, бяха what the fuck. Това въобще не става въпрос за вас. И той също не споменаваше имена, между другото. Mm-hmm. Ми наричаше там брадати, мрадати, не знам се, какво да нека малкото Диана. Така, един ютубър се завършва на тан. Не е Юлиан, ма Юлиан. Да. Ма си опочва. Да. И реално те разбраха хората за кои говори. Нашите клиенти се задействаха, писаха и те коментари, какво сме направили за тях. Дори хора, които не са ни клиенти, които са последователи просто на канала и сме им помогнали да отслабнат, пак писаха. И в Фейсбук също, защото беше качвал клипове във Фейсбук, той насякъде качваше тогава. И трансформации си подсваха хора, които не са работили с нас човек, само mm-hmm. чрез съветите в YouTube. И то какво да направиш? Така че в нашия случай наистина. Да, тогава няма смисъл, че ти го отрепваш още преди да. Да,
Но нищо няма да помогне допълнителния предвид. Но предполагам в много други случаи би имало смисъл. Пък и най-малкото да се види, че не може така да правиш някакви разследвания, брат, или пък да клеветиш някой просто е така, без да имаш достатъчно да събрана информация, доказателства. Да. И да използваш постоянно това на твой гръб. Е сега някакъв... пак чичак в TikTok, аз го бях пускал на ску. Ми той пича, някакъв бодибилдър там, има някакви състезания, не знам си какво. Той пича, имам чуш, отворил някакъв медицински учебник. Видява, и се подчертава думички. Да, видява три думи, които му звучат по-сложно. И сега ги използва. Ефедрина, какво беше? Психотропен. Психотропен медикамент. Психотропно вещество. Да. Който, не знам си какво. Докато спиш, сърцето ти... Докато да. Спиш, източва... мозъкът ти спи, докато спиш. Мозъкът ти спи, а сърцето ти точи гликогеновите депа. От черния дроп и мускулите. Твоето сърце и ти като се събудиш, си толкова изчерпан към гликоген, че тялото 12 минути точно... След като почне тренировката, да, се 12 чуди... минути се чуди откъде я вземе енергия. Тялото ти е такова... И бах, после чу... организма влизал в черния дроп. Къде е енергията, човек? Няма я, сърцето я е взело. Да. И организма се чудил, обаче после влизал в черния дроп и си взимал там каквото има, ако нямал и започвал влизал в мазните гори. Аре, неговия случай е съвсем различен. Да кажем, че неговия случай е типично чичарския. Ти не знаеш, аз ще кажа, само липсва ракията. Ма няма кой знае какви тежки обвинения. Да, там беше. Има някакви, ама те са малумни от сорта на май не си тренирал хора и някакви такива ракия. Не, не си тренирал, брат. Да, говори за... Да. Айде, неговия случай да кажем, че няма чак такъв елемент на клевета, има по-скоро на това ти не знаеш, аз ще научи, почвам, нали, да говоря някакви рандъм неща от учебника по биология. Да. Обаче, когато е такъв случай, както да, е с Юлиан или с Соня, да. Чичко другия, в който хвърляш някакви обвинения и казваш, че ти си по-добре, ами хвърляш някакви обвинения към другия с цел да издигнеш себе си по някакъв начин, това трябва да се съдат такива хора. Ами трябва, но пак наистина... Защото много... той идеята им е да бенефитнат, стъпвайки на тебе, т.е. да се облагодетелстват, стъпвайки върху това, че свалят теб надолу. Да, сега ако реално ми попречи нещо на бизнеса, повлияе, да, тогава бих... Защото, виж сега, аз си гледам програмата, върви чудесно, нови хора влизат, супер готино, има трансформации. И къде сега да хода, аз, защото това си е занимавка, това си е време да говориш с адвокати, да ходиш пък по дела и цяло това нещо доста те разсейва от главната ти мисия, именно да помагаш на хората. Но ако има реален импакт върху нашия бизнес и вече нямам работата, която ме ангажира, бих се ангажирал със сигурност да запълниш времето. Преследвам, да, ще запълня времето наистина с него. И да докажа своята невинност. Просто тогава нямаше смисъл, защото реално повече да изгубят, колкото да спечеля. Абсолютно да. Още повече предвид, нали, че имаше някакъв социален натиск към него. Да, да. Но сега при Юлиан, да, повече има смисъл да я съди, да си търси правата, но от друга страна пък, може като типичния мъж, който иска да пък предпази своето семейство от поредния булшит. Да, може би просто иска да си го махне в главата. Ми, да бе, да, такова свършило се, заеби човек. Такъв... Ми занимава, доказах, че съм невинен. Къде? Да. За какво занимавам, какво ще иззема? Да. А какво ще иземеш? Не знам. По принцип, ако е, е невинен, аз на негово място бих я закопал, не да изема нещо. Закопал в преносния смисъл, нали? Ами той е Роналдо, да. Той е Роналдо, доколкото знам, имаше обвинение от една жена за изнасилване. Да. Да. И пак така доказа се, че не е. И той мисля, че си я съдеше за 600 000 долара или нещо такова. И май си я осъди. Ми да. Е, виж, трябва. Да. В смисъл, особено бидейки Роналдо, ако не го беше направил лошо. Не бе, трябва. Много е важно, защото трябва да се покаже, когато някой се опитва да те прецака и лъже. Защото това е лъжеш съдя човек. Ти занимаваш тая институция, която има доста важна работа, с измислици и лъжи, за да се облагодетелстваш от това нещо. Трябва да бъдеш наказан. Според мен трябва направо автоматично тръгват такива дела. Ами би било добре за нас мъжете, тъй като това би ни предпазило от такива фалшиви обвинения. Обаче пък сега усещам контраточката на някои хора, именно че
добре тогава самите жертви, които наистина са жертви, биха пък се страхували да не се докажа по някакъв начин, че наистина насилникът е невинен. И да понесат някаква отговорност. Един път носят щети от това, че наистина са насилени, и един път от това, че не са доказали, че са насилени, и сега пък трябва да носят отговорност за това. Така че според мен това е другата контраточка, но от друга страна пък това би накарало хората, които са стане жертва на насилие и очевидно повече жени, да си търсят правата и да търсят отговорност от насилника на време, защото тогава по-лесно ще се докаже, че не е фалшиво обвинение, а е реално обвинение. Но пък сега други ще се повече кажат, ама да, ама то ти знаеш ли колко е гадно, какъв е тормоз, не знам то си това е, пак влизаме в заешката дупка, нали? Да, но пък от друга страна, пък знаете ли колко е гадно пък за Юлиан и другите мъже, които пък не са такива реални насилници, доколкото знаем. А така че предпазваме едните, нараняваме другите. Предпазваме те, по някакъв начин пък нараняваме и другите. И то не е точно нараняване, а по-скоро... ощетяваш ги. Ощетяване по някакъв начин, защото ощетяващо е за жертвата да не може 5 години по-късно да заяви, ами той също ще направи това. Но пък така ощетяваш пък човек, който потенциално не го е направил това да се защити, защото това вече е неговата дума срещу твоята дума и твоята дума го насира за цял живот, без да може да докаже каквото и да е. А неговата дума не може да пребори твоето насиране по никакъв начин. Така че аз съм пак по-скоро за това. Автоматично такива дела да тръгват, защото така ще защитиме хората, които са невинни. Да бе, трябва да се носи отговорност. Просто мен много силно ме притеснява това, че може да повдигаш някакви измислени дела и да не носиш отговорност. Това ми се струва. Особено даже се чува дали нещо не пропускаме и нещо не знаем в момента и дали всъщност не си е баш така да си тръгват директно някакви дела или нещо. В смисъл не може, защото нали има, там те карат да се кълнеш, че не лъжиш и така нататък. Това за кого го правят иначе? Не бе, човек, едва ли лъжи да говорим... свидетелството, какво е? Можеш да носиш отговорност, но ако предполагам този, който стои на скамейката срещу теб, повдигне обвинение и върху теб за лъжи свидетелството. Защото ти знаеш за наш така, нали, познат, който вече е член на Дискорда, който... Между другото, да ще прекъсна. Смисълно, да, имаме такъв пример. Точно. Да, където нали, жена му идва... Щях да дам точно това. Нарочно те прекъсвам, за да не стане да се почне да се препознават разни хора. Ами той се препознава в 10-10, като говори за него. Нямаше проблем с това, но може... Но не, на мен ме притеснява не той да се познава. Така че ще го дам просто по-общо като пример. В много дела от типа определяне на родителски права се ползват свидетели, близки до едната или другата страна, които лъжат. Ама в много. Ама много. Много тегаво лъжане. Много лъжат. В смисъл, не го казвам от собствен опит, слава Богу, но, нали, личен мой, но от хора, с които в годините се запознавам, на които им се случват такива неща, човек много често се викат хора, примерно викаш си ти някой приятел и той идва и почва да лъже от твое име. Вие сте се наговорили преди това и се да пада едно лъгане, надлъгване. Да. Всъщност тия хора там трябва да го играят детектор на лъжата по-скоро, отколкото да мислят за детето. В крайна краща това е важното. Обаче хората толкова се опияняват от борбата за права, защото в един момент на никой не му пука за детето и имуществото, а е някаква борба за да ти покаже, че съм по-правия. Аз и не мисля, че е борба по-добрия. За права, за кой ще взема детето, да. По-скоро за кой ще накаже другия, взимайки тези права. Да, кой ще накаже другия и кой ще излезе по-морално правия се едно, един вид. Смисъл, не знам, да. Изгубва се центъра на нещата, който детето. Е детето. Изобщо не. Защото това очевидно е така, щом се викат хора, които лъжат. А повярвайте ми, хора, които лъжат, се викат по тия дела масово, супер много. Просто ти дам свършили клипа, ще ти дам конкретни имена и примери за точно за това нещо. То ти знаеш за този случай, в който, нали, да. Е лъгала, да. Той е приятелка на жената на този човек и, и Мадонна лъжа. Да. Очевидна лъжа. Имам същия пример с други хора. Пак, между другото, от страната на... Всъщност и от двете страни.
Ами то в един момент предполагам, ти си да речем мъж, отиваш на такова дело, в което се бориш за правата на твоето дете. Отиваш примерно първи път. От срещната страна приятелката ти лъже мазверски. После отиваш втори път. Пак се лъже зверски. Ти какво мога праща на третия път? Да, да. В смисъл, праща си някакъв човек там и ти си най-големия пич, разбираш. Mm-hmm. Нормално. В един момент е така се получава. И според мен трябва да... В смисъл, би било прекрасно, ако има начин тия хора да носят сериозна отговорност и като излъжеш и те пипнат, че излъжеш, да ти съдарят гащите. Защото следващите ще си замислят много. Защото виж, ако ти сега ме извикаш аз да лъжа вместо тебе в съда, няма да и аз знам обаче преди това, че на трима деца лъгли, ама са им разказали играта. Еми ще ти кажа, брат, не мога лъжа. Не мога да рискувам за тебе. Смисъл, много ще си рискувам газа. А пък аз ти, няма да го искам. Смисъл, ти се насрал. Ти си се насрал и сега искаш от мен да лъжа за тебе, ще е много трудно, много трудно. Не, а пък и то, честно казано, аз ако знам, че ти би носил такъв риск, аз още няма да накарам, брат. Да, бе, то това да е по принцип, нещо. По презумпция, ама аре да кажем, че това са вече някакви много странни сценарии. В смисъл, ако си морално прав, най-вероятно ще дойдеш да лъжа. Като циганин. Ага, да. Ако смятам, че си морално прав, да. Ще дойдеш да лъжа. Обаче, ако не смятам, че си прав, няма го направя. В смисъл, за никого, без изключение. Не знам, аз не бих лъгал, защото пък мога съм баяст. Откъпах мога сигурен, че аз съм морално прав, ти не си ми вкъщата. Аз се опитвам да тренирам много това си качество, да бъда, да изключвам баяса и да бъда колкото се може по-неутрален. И да, имаш право, че до някаква степен може да бъда подведен. Зависи, много зависи от ситуацията. Да, в смисъл, в различни конкретики, ако изпаднеме, може да е така, може да не е. Ако видя, че от срещната страна е някаква тегава манипулаторка, примерно, и се опитва да ти направи мръсно, ами да, ще се опитвам да ти спася гъза. Да, но със сигурност това ще намали случаите. Но да, знаеки, че ще носа сериозна отговорност, съм такъв малко, ще ме по... А, така, и от нейна страна, ако е тегава манипулаторка, извикала някоя да лъже, и оная ще знае, да може, че мога да се дърват гащите и ще е такова. Да, точно, ще има повече баланс. Тоест, повече трябва да се носи отговорност по време на тия дела за такива фалшиви обвинения. Са, примерно, тази жена, ако се докаже, че е фалшиво това обвинение, трябва да я сцепат. О, брат, ако е цепът, така ще ни това, че България част от Европа, от Европейския съюз, пак там аджендата е съвсем друга. Ама няма значение, аджендива, стига бе човек. В смисъл, ако някой лъже... Няма човек, то повече и повече залитаме към западното, виждам. В някои случаи добре, но в този случай специално според мен е зле. И ти представяш ли си да осъдят жена, сега, особено когато толкова пък повече нашумява тази тема с и НПО-та, не знам с какво за насилието на жени, и България да осъди жена за нещо такова. Да. Ще ни санкционира до утре сутринта. Mm-hmm. Така че и това го има. Еми да, ама не е правилно. Според мен трябва всеки да се носи отговорността за делата. Много неща са неправилни, ама реално ние сме една малка част от наречено Европейски съюз. И оттам си идват, те НПО-та, брат, не се финансират от мене и тебе. Mm-hmm. Те се финансират от там, каквото кихнат, каквото кажат. А, между другото, научих, че в Швейцария има организация, която мисля, че тук вече ще изложа, но мисля, че по спомен говоря, напълно безплатно ти предоставя съвети и адвокатска помощ до някаква степен. До някаква степен. Но основно съвети и консултации в такъв тип дела, които бракоразводни, нали? Mm-hmm. И това е за мъже, в смисъл мъжка организация, които Браво. Помагат на мъже. С идеята, нали, че точно, че доста закони защитават жените и мъжете в момент просто се получава едно неравенство и тази организация се занимава с това, като те се финансират чрез дарения, които получават от хората, които консултират. Т.е. не НПО-та някакви, mm-hmm. защото НПО-тата имат странния навик да са много баяснати в някаква адженда. Много съжалявам за чуждиците, ама иначе ще към половин час, докато се сетя. Така идва. Аджента, то си адженда, май да знам. Все тая. В смисъл, ако ти пречи английските думи, не дегля. Не ги финансират някакви НПО-та, а финансират се от хората, на които помагат. Кой колкото може, кой колкото реши. Това е много яко. Да. В България не съм сигурен дали има
такива организации. Които се борят за правата на мъжете ли? Ами, които по-скоро консултират и помагат на мъже безкористно и така нататък. Не знам, не съм. Ние го правим на доброволни начала на... да, с някакви хора, да се свързват. Дойдат някои хора при нас в Дискорда, се е случвало в... като сме пушили на реглета, точно прясно след делото са идвали да споделят как е минало. И е тегло, наистина е тегло. Да, смисъл като той, идеята не е тук някакво заговорничене или нещо такова, просто да срещаш някакво разбиране. Ти виждаш, че този човек е с някаква болка и с, не подхожда с някаква злоба. Да, с, е, аз ще... искаме е са, нали, да така. Да, и другото е, че той се бори за равенство. Той, да, се бори, той за се равенство, бори за преимущество. Не се бори за преимущество. Да, никога. И това е другото нещо, което забелязах, между другото, в тези случаи на надсъдания, дела, мъже, жени, попечителство, не знам си какво. И то е, че винаги, поне в моят опит, винаги мъжът е искал всичко да се размине без дела, без нищо. Дай се разберем, да, дай се подпишем нещата. Да разберем какво. Даже какова. Доста често мъжете си кидат, ако искаш, знаеш какво, тук съм купил апартамент за 500 000. Обаче давам ти го да можеш да живееш с сина ни, примерно, или там, защаряни. Да, просто мир да има. Да, но да си стиснем ръцете да се разберем. Жената така, утре ще получиш известие. Или утре ще разбереш. И утре получаваш призовка. Да. И с такъв кост стана е човек. Смисъл защо. И това до момента с всички, с които съм си говорил, 10 случая. Да. Винаги жената тръгва да съди. Имам чуш, че някой човек застава някъде и ги съветват, ти трябва да го съдиш. Аз имам случай и на обратното. Между другото, ама пича беше, не биполярен, а шизофреник. Смисъл такъв. Ага, не освидетелстван, ама много тиква. Ага, смисъл, много приличаше на... Той, примерно, жата е решил да се разберат и той е решил да съди жената. Да, той е тежко емоционален, ама не е смисъл наранен емоционално и заради това, ами просто е генерално тежко емоционален за всичко, разбираш ли? И е, буквално се държи като някакъв такъв биполярен. С някакви разстройства е 100%, най-малкото заради... абюз с такива леки наркотици и така нататък. Това е друго. Мисля, че ще много хора си мислят, че тревата е абсолютно... Нали, няма проблеми, пушиме си, всичко е окей, брат. Не е така. Смисъл, много проблем може да проимаш покрай... Ми предполагам, да. Особено ако пушиш по-честичко. Няма такива. В този случай просто мъжа задържеш много като жена. Като разбиране. В смисъл беше тежко емоционален, нали, такъв, за всякакви неща. И много се държеше като жена и всъщност той извлачи цялото нещо, мисля, към съда. Ами гледайте, сега сетих като казах, че имам чул, че някой ги съветва да искат дела. Гледайте пак този филм, ще направим реклама с Захари Бахаров. Денят на бащата. Да, Захари. Да, да, защото там пак мъжът не искаше да се съдят. Даже си говориха и жената, доколкото си спомням, и тя май беше така, за много кратък първото време беше такава, окей, няма да се съдим, и някой я посъветва. Да. Май отиде и нещо и казаха от сорта на, ма как така споделено, трябва все пак да го има. И после, като се пуснаха на парзалката адвокатите да съветват, сега искай това, искай онова, искай какво си. И почна става... А пък и те си искат, предполагам, парите, тези адвокати и съдии, сега имат си инсентив да потикват да имат такива дела, защото доколкото знам, това са доста тежки дела, доста дълги дела и следователно доста печеливши дела. Да бе, за адвокатите. Така че ти като хванеш една жена след раздяла, емоционално такова и дадеш такъв хубав съвет, може да цоцкаш, ма яко. И после да цоцкаш и бащата, като почне да плаща. Да, всички да, в така че всъщност да, всички печелят от това да има дела. Както е сега в Шейново са объркали, между другото, в Шейново са объркали две бебетата, ага, са ги дали на различни семейства. Да. И някой хитър адвокат се е докопал до едното от семейства и било такова, дай ще заведем дела. И човек сега има 4 иска към Шейново. Майката има иск към Шейново за 100 000 за обезщетение заради това нещо. Те са оправили проблема, върнали са бебетата. Майката... Месец по-късно, да. Да. Майката иска 100, бащата 100, дядото иска 30 и сестрата на бебето иска 30. Той адвокат, али се сещаш, адвоката е един такъв обезщетение за всички. Пускай, той идеята е да изпият кръвта на Шейново. Като аз до някъде това го разбирам, човек, защото... Тегава, брат, там един месец или колко месеца да... Еми да, не е окей, е бати.
В смисъл, трябва някаква отговорност да се носи. И те са такива служителите, не знам си какво, чай, служителите, човек, дай ви ме първо колко ги абюзват тях, нали, какви смени дават и колко им разказват играта, после да... Да искаме от тях. Въпреки, че тази тема е много дълбока. А иначе, да, между другото, да. Трите мечки, това са преди са били, са работили заедно Бахаров, Карамазов и Вергов. Ага. Да. Защото на няколко пъти... Ма кой е Бахаров? Плешевия Бахаров. Добрият актьор от двамата. Да. Значи Захари, Юлиян и? И Карамазов, мисля, че забравих му първото име на човека. Трите мечки. Да. Те после нещо там се разкарват, нещо не работят вече заедно и така нататък, но защото няколко пъти стана дума за Бахаров и нали, за Юлиян и зачуих откъде е. Каква беше връзката между тях, се сетих. Ами да, той също го защити. Представление преди. Викам, че Бахаров също го защити. Да, смисъл, хора, дето все пак имат някакъв имидж, градят някакъв имидж, пазят някакъв имидж, застават зад някого, това има значение. Имат тежест, да, познават се. Никой. Така ли? Аз не съм видял някой популярен. Не, сигурно има. Не, няма. Просто... В смисъл, от хората, които са работили заедно, не съм видял до момента никой да защити Диана. Сега има хора, които защитават по принцип, примерно в коментарите. Да, в смисъл... И, примерно тоя, къв беше, имаше един, който май някаква мека китка, къде взима интервюта на, по нова телевизия, май беше. Май ли викаш май? Мондьо, май е някаква, май е някаква мека китка, брат. Да, го знам. Ама сега пак ще ме грабнат, защото съм хомофоб. Не бе, не съм хомофоб, просто така си говоря. Само да се живее човек. Ама да, някакъв... Да се живее човек. Да. Та, този, който тя беше постнала сега едно клипче, защото нали, правих ресърч, беше постнала клипче от 2018, където намеквала за този инцидент и тя казала нещо като шамар и той е такъв, нещо като шамар е шамар, Диана, не такова, не такова. Е, то е там, в телевизията, по принцип, това е типичното да, излишно драматизиране. Да, не може, да. И да. Там като каза, че, защото я пита, ставало ли си някога жертва на домашно насилие или нещо такова. Нали, много такъв въпрос. В смисъл, как ще се сетиш да го питаш иначе? Но е странно, да речем, случайно да питал. Добре. И там тръгна на гладиатора песничката, видях житните поляни, изгорели къщи, някакви обърнати, счупени дискове, викам, бре, коста на човек. Со да може да преведе яко тежест на казаното. Е... Да, това е медиен подхват, не мога да ги съдиш. Са, и нас не мога да ни съдиш, за... макар че нас не съдите за тъмнелите. Да. Защото това пак е даваш тежест, нали, манипулира и жените, примерно, или пък... Всеки, почти да, всеки да, един всеки на тъмнел, тъмнел ние, който се да, слага. Примерно живеем на кредит, реално не живеем на кредит, ама така сме го написали, че да има тежест на, да, на тъмба и на заглавието. Да, много пъти се говори за това, що се прави, каква е играта и как са нещата. Та, същото е при Мондьо. Мондьо, да. Който не май ми направо си е. Май е някакво какво. Да, та, е такъв тип мъжество. Хора застават зад нея. Хора, които не са преки свидетели, хора, които не познават, може те би, те преки дамата. Свидетели не са и шопов, да, ако трябва да става да, дума. Той, те не са, но мисълта ми е, че са в екип. Те са всеки ден човек заедно. Да. И снимат заедно. Виждат Юлиян, виждат Диана. Мисъл, има човек, друго наблюдение, има, да. Друг, човек, друго нещо. Има някакви взаимоотношения между двама хора, било то колкото и да са така тайни, скрити, ако са били интимни, наистина, защото Диана казва, че са, Юлиян казва, че не са. Аз съм по-скорен тук да вярвам повече на Диана, отколкото на Юлиян, честно може казано. Може би един път да е така 2-3. Да, сега нормално е човек да излезе, да не каже, ми да, имахме интимни предположения, че нали, дъщеря си има, жена си има. Нормално да се опита най-малкото тях да ги предпази от булшита. Да. Защото те дори да речем жена му да знае, дори да е съгласна с това нещо, чисто хипотично. Да речем жена му знае, съгласна е, приела го е. Така. Е, трябва ли да биеш барабана? Моля? Трябва ли да бие барабана? Да, първо трябва да бие барабана той. И второ, едно е жената да знае и да го приема, дори да е съгласна и да не създава проблеми. Обаче друго е, когато други хора знаят и дават акъл на нея, ти как можеш да го приемаш това нещо. Тогава вече става проблем. Така че нормално е Юлиян да отрича това нещо, дори да го е направил. Да. И обаче съм по-склонен да вярвам тук на Диана, че е имало нещо такова, защото къде ще ходи, за какъв чеп тя ще ходи да пише на дъщеря му? Не.
брат. Да, има някаква причина. Там това често да. Казвам. 100% има нещо. Дали е писала да се рямо или не, не знаем. То предполагам, това може да се покажа. Това според мен са го показали на прокуратурата 100%. Защото аз съм такъв добре, ако ги покажеш тези съобщения публично, ще стане ясно веднага. Но не ги показваш публично. Но ако ги заявяваш тези неща, че ги има, то според мен прокуратурата 100% му ги е искала, човек. Не, според мен не може да не му ги е искала. Би следвало. Защото това пак е такова пруфане. Защото ме е трудно да казвам български доказателство, защото има много дъта и тъта. Като ме пресъхна лъсата и много трудно говоря. Да. Според мен ги има, но няма причина да пишеш, мисля, някаква жена, която просто работи, да пише на дъщерята някакви тъпоти. Не, да бе. И той каза, че по-скоро тя е писала неща за неговото семейство, за тях. Което сега жена, която имала интимни отношения с, примерно, мъжа на някоя жена, би писала на другата жена, а ти виж какъв ти е мъжа, или пък на дъщерята на това пич, нали, виж какъв баща имаш и всякакви такива тъпоти. Да, да. Да, така че съм по-склонен да вярвам тук на Диана, че има нещо такова. Което, в смисъл, има мъж треснал си, какво направиш са? Случва се. Да. Не да я биеш, защото треснал мога да се преведе по някакъв друг начин. Да. Потреснал предвид сексуално да се е треснал. За какво трябва да говоря това всъщност? Нямам никаква представа. Изпитвам сериозни затруднения да следа мисълта ти по някакъв път, особено като не се спал, съм такъв... Имах поинт. Имах поинт, тръгнах от него, завихта някъде другаде. Някъде там се. Както би казал пената, втората мисъл изпревари първата понякога. Да. За Наум, че... Че се лечи. Да, усеща се отстрани, като прекарваш повече време с тия хора, разни подмятания, самото държание, нали... Абе, даже и да си мълчат хората, като сте заедно постоянно, можеш да разбереш кой как гордо какво се случва. Да. Що е напрегнат ли? Особено пак в тея среди, са надвис, да не си говорим, знаем се. Нали? Да. Да, дори хора, които не са в надвис, знаем се. Да. Дори като си минава покрай надвис малко по-често, пак си знаете. Да, а пак тук даже са две неща, брат. Хем надвис, хем и болница. Смисъл, тук е мазал от всякъде, защото да. Хеми, знаме се и по болница какво правим, нали, да не се крием. Как, да, да. Тук крит се, ясно е какво правите по болниците, имаме така досек. Чували сме. Ясно ни е какво правите по болниците, ясно ни е какво правите в надписи по там тя, актьорските взаимоотношения. Да. Така. А тук е двете в едно. Тук е, ако беше Apple Pen. да, съседите за какво става въпрос. Да, така че там пък още повече. И като има такива взаимоотношения, малко точно усеща се някакъв по-странен вайб. То се усеща във въздуха. Да, такъв... Тук има нещо. Почват изчисленията. Да. Така че тези хора със сигурност знаят държането на Юлиана, знаят държането на Диана, знаят сигурно, може би нещо това, може би някакви къси скандалчета имало. Да, неща, които не могат да преразкажат и много дребни неща, които реално не можеш да пресъздадеш, но са оставили от тебе някакво чувство или накарали сте да се съмниш и така нататък. Да, така че затова съм склонен да... Тоест, те преки свидетели на това, точно. Което е станало, не са, но са... Преки свидетели на самото държание между интеракцията между двамата. Да. И уж имам пряк свидетел, който е тази гримьорката, която уж е била в тая стая, като се случило това всичкото. Да. Който Диана казва, че не е така, защото е била много малка стаечката и как тя щяла да бъде вътре. Тя е била вътре, но Диана е казала да излезе. Иляна е влезнал до стаечката. Тая е била вътре гримьорката. Диана последва Вергов, за да може да се разяснят, защото той е писал някакви там по-тегави неща в чата. Тя влиза да се изяснят защо така е писал и е помолила гримьорката да излезне и според Диана тя е излезнала. А според гримьорката тя се останала вътре и не е излезнала от стаята. Кое е истина, кое не, сега не мога да знаем. Смисъл, тук е дума срещу дума. Тоест вариантът е всички от екипа по някаква много странна случайност за страната на Юлиян и да се опитват да го защитят, да го защитят и да лъжат. Но ако е така, наистина не са
преки, нали, то е ясно, че не са видели всичко, но е странно защо всичките защитават Юлиан. Или той е някакъв мега готин пич с тях. Тя е някаква и Диана е някаква ужасна тегава. Mm-hmm. Защото така, аз бих защитил Юлиан, без да знам какво е станало, защото тя продълна някак така скандалджийка, или пък вика. Да, и ти просто директно си правиш, тя сигурно са тук и тук така задържи. Да, което може да наистина. Заради това идва и съмнението ни, нали, към решението на прокуратурата и като цяло, нали, все пак това, че не взимаме страна за пореден път. Просто... А и тя, ако е дразнила по такъв начин всички, може би има хора, които, не казвам, че го е права, а казвам, ако е дразнила всички по някакъв начин, примерно държание, викане, крясти, се позволява повече неща, е нормално да е издразнила Юлиан и примерно някакви хора да са имали желанието да го направят това нещо, но не са го направили и да са такива, ето Юлиан ни спаси. Примерно, но съмнявам се. Специално пък за Нум, но съмнявам човек. Не. В смисъл, колкото и да е била тегава, не казвам, че, но примерно да е била тегава, никой не би го оправдал това нещо. Никой не би го оправдал. Има и нещо друго, което е мое лично наблюдение, но в тези среди, в тази, в тая работа, нали, са предимно леви ли? В киното. Са предимно леви ли, ще кажеш хората? Не. Са предимно бокуци. Не, шегувам се. Са предимно, как да кажа, без всеки, който е работил в тая сфера, знае, че хората са малко лошички. В смисъл, кълват се ни други, правят някакви мизерии, такова, да я знам. В смисъл, отношението между хората и някакси не е много екипно. Може би, защото и не много често тия екипи са истински екипи за дълго време. Постоянно се въртят и така нататък, но с който и да съм си говорил, всички са на същото мнение и не са доволни от това, че реално хората не се държат много добре ни с други. И съответно едно обединяване такова не се случва много лесно и много често. Да. Така че странно е, че се обединяваме. Не знаем още какво става, но трябва да кажа моето лично мнение. Със сигурност е имало някаква физическа намеса, а не насилие, защото нормално, ако някаква жена ти скача на врата и не ти да излезеш, пък ти искаш да излезеш така натък, да я хванеш, да я бутнеш, да я махнеш, но това не смятам, че трябва да се води насилие. В смисъл, ако някой ти пречи нормално ти физически да излезеш от остаята, примерно от залата или каквото и да е, да хванеш, да преместиш, да я бутнеш, защото какво да я преместя? С магия ли? Смисъл, няма как. Та, според мен е имало нещо такова, да, но, може не, би, но не насилие. Не в такава степен човек и оттам да така може би се преувеличава. Да, и според мен е имало интимни взаимоотношения най-вероятно между тях двамата, защото една жена, честно казано, много малък инсентив има да си измисли нещо такова, за насилието да, но да си измисли нещо такова, те жените чуят как да си намалят бройките, пък камо да си ги увеличат, освен ако не смята, че да те е треснал Юлиан някакъв бати якия експириенс и бач, такъв achievement. Да. Achievement unlocked. Да. Това е моето скромно лично мнение. И може да закриваме. Мамо, бием Хикса. Бием Хикса. Чао. Bye.